Здравейте, хора! Днеска ще играем Roblox на сестра ми профила и да, нека да започваме. С 180 стейджа. Добре. Нема да бутам никой. За малко. Какво да падна? За какво е? За малко да падна. После може в другото видео да играя да Мимик. Хорал игра, защото вече ми стана скучно тези тъпи опита, където няма никаква смисъл от тях. И да. Добре. Стой. Ок. Добре. О май гот, щех да падна за малко. Хора, много бързо минава това време. Сега сме 2024 буквално. Съм 7 клас. Буквално. Имаше видео, къде бих казал, че съм на 10, ама бях на 11. Сега трябва да минаваме през малки топчилища, бате. Добре, минахме топчилищата. Айде, 52-я стейдж. Аз съм спам джампър тук. Ай, хора, играете ли MM2? Murder Mystery 2. Защото аз я играм и има много кемпъри. Лол кемпъри има Ghost User и спам джампъри. Аз спам джампърите и тимърите много ги мразя, човек. Много са отвратителни, много гадни хора, много гадни същества, буквално. И те експлойтерите, хакерите, буквално някой от моя акаунт беше някой влезнал в акаунта ми. И сега на компютъра не мога да играя Roblox. Защото буквално аз влизам в играта, но то ми дава, че съм още в менюто, а на телефона ми от същия профил ми дава, че съм в игра, човек. В смисъл от друг профил, добър, как се. Да, паднах. Да, буквално е много странно. Сега не знам как ще го правим. Мисля да си купувам MacBook. А сега имам iPhone 15. 256 гигабайта. Честно казвам, мечтания ми телефон, който го получих. Даже не за рождения ден, а просто в един ден така. Майка ми и баща ми решиха да ме изненадат и да. Сега сме на 73-я стейдж, но често казвам ми омръзна да го играя. Дали да направим целия стейдж, не знам. Ще ви пусна Peppa Pig после. Ще ви кажа кога ще ви пусна Peppa Pig. Гламур, гламурните брунетки, наш лайфстайл, гламур, батка. Добре, сега пея тази песен.
Ita Junior Kebab alla ciu alle grande ciu. Junior Kebab на чу. За малко чек да паднем, човек. Бате... Майко... не! Ужас. Двойно паднах. Майко мила. Пак паднах, човек. Как така с 310 стейджа, нали беха 180? Колко още? Бате, това хубаво няма никога да го свърши. Често казано ми писна хора. Ако искате... мога да се направя аватар. Но не искам. Мога да ви пусна Пепа Пиг. Добре, пускам ви Пепа Пиг сега. The most important thing in comedy is timing. I'm Daddy Pig. This is Daddy Pig. This is Daddy Pig. And this is Peppa Pig. Peppa Pig. It is a lovely sunny Holiday. Peppa and her family are Peppa and her family. Well, duh. Where are we going on holiday? That's it. We are turning this car around. Peppa and her family are Not going on holiday. Where are we going on holiday? We've booked a little book. Yes, I'm really looking forward to seeing 2 ice lollies. I think we're here. No! It's a fairy tale house. And we're going to be staying here forever. Hooray! Silence! This house was made a long time ago. Oh. A long time ago, everyone was stupid. It's teeny Чао, tiny хора, да мога да It's really very small in here. That's ridiculous. We will be outside most of the time. Not another word. We will be Inside. most of the